Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играем Hello Neighbor. Завръщаме се с игричката. Излезе четвъртата част, която в момента е в някаква си алфа или бета версия и аз нямам идея. Но нарочно паузирах, за да ви покажа самото интро, така. Оу! Това и мене ли е? Добре, нямам си никаква идея какво ще се случи в тази четвърта част. То преди няколко часа излезе. Ма това на руски ли пишеше? Оу. Къщата май си е същата. И тая музика. Оу, да. Оу, писмо. Някой праща нещо по скайп. Браво на вас. Да видим. Оу. В играта сме, бичес. Окей. Аз сега позабравих контролите, бе, я. А, добре, така се взема, така се хвърля. Ой, какво направих, бе? Това е пил. О, боже, аз си го изразходвах. Не. Фак. Я имаме тук, какво имаме друго. Така. О, златна ябълка. Може ли да ми изпълниш едно? О, ключ. Хо-хо. Мали някой ще каже, че съм гледал предварително какво се прави. Ама само ще отключ от къде? Той не е ли от моята врата? Я. What? Е, тая ябълка... Оф, тя не е златна, бе. Made in China. Добре, обаче, как се отваря тази врата, бе? Това не е ли моята къща? А, аз нямам ли дом? Тази част бездомник ли съм? Не, то дори не ми дава да се докосна до къща. Някакво има магнитно поле. Holy fuck, добре. Ох, обаче играта ми дропва. Не върви с 60 FPS понякога. Какво са правили тези, бе? Уля-ля. Ами предполагам тогава този ключ не е от моята къща, е някъде от тук. Но откъде ли? Добре, нямам идея. Абе, тук имаше по принцип гардеробче. Знаете ли какво? Чакате. Първо искам да видя какво има в задния двор, понеже предните части, много важни неща се криха в задния двор. Как се интерактваше тю чудо, бе? Аха. Ами... Не знам какво ще стане, ако изключа това, затова няма да бързам. Това ще седи там. Добре. Да видим. То спич не си е чистил храстите. В принцип тук имаше магнитче. Оу. Добре, чуме, видяме. Ей, сега ще ми изяде вече. Поне да му дръпна. Опаланга! Бабай, ма френд! Ходи ме гони колкото искаш. Няма да му откри... Мале, минават коли! Ами ако ме сгазят... О, боже. Не ми се мисли, ако ме сгазят. Ето го. Какво ще прави са там? Дали ще го включи? Не знам, отскочи нещо, пък какво ли ще направи? Така. О! Имаме бинокъл, имаме и тиган. 100 тиган, дали мога да го шибам? И не знам, обаче с бинокъл със сигурност мога да си помогна по някакъв начин. Едва ли мога да си помогна много да е, но... Нищо. Оу! Ей, спри да ме хвърляш, бе, кюфтенце. Изобщо не го видях, че минава оттам. Ех, защо не мога да се отваря? То тук дори май и прозореца не мога да щупя, я да вида. На тази къща мога ли да направя нещо? О, фак, аз дори ябълката... Вижте, в полето дори ябълката ми падна и не мога да си го взема. Ся взема. Така, я. Мине! Железен прозорец. What the fuck? Тъй сега. Да бъдем тихи и внимателни. Да сменим на ключенцето. И... Да видим. Така. Трябва ни кроубар. Трябва ни карта. Оу. Не ми харесва, че ме вижда веднага. Аз дори си нямам идея къде е той. И как ме видя. Интересно. Оу.
Добре, няма ли най-накрая да направя... А? Дистанционно... Окей... Ах, твоята семка! Гледай го скача през прозореца и той! Ей, дивак! Какви ги вършиш? Я малко по-културно! О-о, чайте, ще си го хвърля без дискам. Дем! Аз нарочно го хвърлих надолу, за да не отиде на майната си, а той изчезна. Оу, браво игра. Чете, ще взема обувка. Надявам се тази обувка да ми помогне. Айде, взимай. Абе, това вътре... Какво е в колата, зеленкото, бе? Не знам. Ами... Така, ето го нашият приятел. Така, тръгна на някъде. Добре, ходи по дяволите, ако може. Пък му стави аз да вляза. Да видя какво има вътре в тази каштурчица. Така, прекрасно. За сега му остави. Охо. Опа. Оп. В хладилника поне остави ли си ми ядене? Я да видим. О, да, мляко. Ой, голямо купчелет! Holy fuck, какво правиш, бе, брат? Улалалале! Найс! Задник такъв. Скарам и ангелите. Те с коли къде хвърчат? Вау. Окей. Я да имаме дали имаме почтичка. Оу, мога да вдигам почта. Добре де, what? Рип игра, крашна. Така, както виждате, играта си е нестабилна. Оу, не. Интересно, защо обаче има сейф, вау. Добре. И сега явно нещата са се запазили като отпреди. И отново ми го няма... Бинокълчето, което даже не помня откъде го взеха, да. Но трябва да има със сигурност нещо. Ау, той си е вдигнал прозореца. Преди не помня да си го беше вдигал. Окей. Сега пък какво тръгна напред? Брат, на гости ли ще ми идваш? Ау, видява, че има почта, добре. А не, какво прави? Тази къща преди май не беше толкова голяма. И защо в момента произвеждат някакви простоти? Оу, лад. Имаме си откачен учен. Този кабел минава отзад някъде. Окей. Ами... Оу, как лаги. А после компютър ми бил добър. Оу, боже. Той си е гибне. А не мога ли го отворя? Ей, факи. Добре. Кой ме хвърли? Видяхте ли това? О, фак, не мога да скача. Това се не види. Да, what? Това издържаше, че прозорец е свален. Проблем? Само така изглежда. О, боже! Какво си ти? Аха! Торч. Така. Ха! Ха! Ба-бай! Чик, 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 чик. Вече имам осветление. О, да, о, да, о, да. Но преди, според мен, нещо прехвърча. Или поне така ми се видя на мен. Гледай си, каквото искаш. О, залага капани. Брата, ма грам не ме притесняваш. Ей, тази обувка ще активира капанчето. Айде, чук. Върви по дяволите. Бре, как хвърля оттам. Паси хакера. Значи... Играта ще бъде трудна. Със сигурност ще трябва да поиграя и без да снимам, защото ако не поиграя без да снимам, аз и нямам идея как ще го мина това нещо. Този човек все едно си е включил хака сега. Абе, лад, аз мога да хода в другите къ... А, не мога да ходя. Дем. Да, но реално мога да спектейтвам от тук. Пак е някакъв бонус, преди мисля, че и това дори нямаше.
А я да ни тази къща, може ли да вляза? Не. Е. Играта са направили доста по-тежка, защото преди не ми лагиши толкова много. Сега като гледам, о, имаме някаква външна стая, някаква тръба. О, добре, добре, добре. Така. Тук имаме гроб мой, а, може би, мой пък аз. Интересно. Все още не съм се качил на втория етаж. Е, от тук се влиза. Има време. О, решетка. Мога ли да я изкъртя? Я? Yeah. Please. Please да мога. Не. Не. Не мога. Ааа, не. Това ще да бъде много голям. О, да. Я има тук. Вътре пише нещо. Чакайте сега. Предния път и тук имаше магнит, ако не се лъжа. Така. Така. Дали сега ще има нещо? Дано не съм си изгубил времето само. Я, айде де! Все пак това са доста кутийки тук. Ей, дям. Нищо. Този път девелоперите са решили да променят малко нещата и са ме затруднили допълнително, като не са ми оставили магнитче и нищо. Често казано, аз и нямам никаква идея къде може да са в момента нещата. Затова ще ми трябва доста време да я разуча тази картичка. Ей, брат, ти мина толкова близо до мен, пък не ме видя. Ева. Така, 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 така. Бързо. Ай, веднага ли трябва да дотичаш, бе? Манго, манго, манго. Нагоре, газ, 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 газ. Дано това трикче още работи. Опа! Йес! Ая! Хо-хо! О да, о да, о да. Още работи трикчето. Така. Яш пасти! Пу-пу! Така. Тук имаме лепила. Който иска да се... такова, да идвам, да шмъркам. Хм. Я да разбирам обаче какво имаме тук. Като гледам, нямаме нищо ценно. Open. Това не знам. Бутнах по ценните книги. Това не знам какво ще отвори. Не! Бат пешо! Затвари вратата! Да изгасим. Така. Там е отново нази картина. Така, тук имаме глупостите. Ох, този ключ не е за тука. Този ключ също не е за тука. Не! Тия са заключени вратички. Ау, столчето мога да си го взема. Найс. Ами предполагам пак трябва да ида нататъка. Този път се качих от първия път. Оу, да. Само че в момента го нямаме магнитчето. А то магнитчето е долу. What the fuck? Добре, аз как да взема магнитчето като то е долу? Добре, дори това не мога да дръпна. Не мога да интеракна абсолютно нищо. Как се стига до там? О, боже. Това не ми харесва. Явно има някаква промяна в схемата. Взех торч. Още един. Е, брат, какво бе? Какво искаш сега пък твоята семчица? Хам. Окей. Имаме време да разучим. Не бързаме за никъде. Точно съм ни ще ти го щупи от главата, брат. Просто ще ти го щупи от празна кратунка. Искам само да се разкара. Добре. Нищо ли не мога да отключа с този ключ? Ох, защо имам толкова менташки ключ? Еми да, зауби ме край. Край, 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 край. О, да ти светна в тъпото чело, да ти светна. Тяволите да те вземат. Е, ти пак си е баси нагля. Кога успя да дойдеш? То пък веднага. Jesus. Окей. Okay. Пичове, трябва малко да ръщнем играта, понеже... така явно няма да стане. Добре. Сега, откъде ми идва? Дали не се заклещи? Мале, заклещи се, брат. Просто отиди някъде да умреш. Знаете ли какво? Май, трябва да си направя куличка тука. Ех, толкова торчове не мога да си направя дори куличката. Така. Си наредя
А, сърби ме носа! А! Сърби ме носа, дем. Така, евала. Ноуп. Ноуп! Не мога да вляза. Ау! Колко хубаво да се почешаш. Така. Чупим, без да питаме. Влизам. Тука ми трябва кролбар да го отворя, май. Ей, хеллоу! Със сигурност трябва да науча тайните местенца. Просто няма да стане така. Пангара! Айде, де. Да се надяваме, че ще спи. Ей, защо не спиш, бе? Управо е прозореца. Така, знаете ли какво? Чупя тоя прозорец. Йес! Йес! Щупих ли ги, а? Щупих ли ти къщичката? Ай сега ходи оправи. Ходи оправи първо той отля обаче. А така. Тичай натам. Е, не назад, бе! Ти пък. Добре, къде ми видя той да не е сложил камери, бе? Не виждам камери. Ти съхне. Та-да! Добре. Остана тая стая и още няколко стаи. Просто аз абсолютно навсякъде проверих. Имаме обувки. Имаме лепило. Имаме дистанционно от телевизор. Простоти от ядене. И гардеробче, което да се крия. Добре, защо никъде няма грозен магнит? Къде си крие магнитите? А, може би тук, а може би не. Дали не е наблизо? Нямам идея. Аз съм в най-тъмната стая. От цялата къща. И тук ако няма магнит. Отчаян съм. Садфейс. Ей, пичове! До тук мисля да приключвам с този епизод. Със сигурно ще трябва да се потрудя още адски много, за да разбера тайната на тази карта, понеже, както забелязвате, нито магнитчетата са на същите места. Просто абсурдно всичко е по същия начин, обаче нещата няма. Да, това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако искате да видите възможно най-скоро следващата част на тази игра, мога да ви харесате този клип, оставете по един коментар и се абонирайте за моят канал, за да видите всеки ден. Освен това не забравяйте линк към всичките социални мрежи като Facebook, Instagram и Twitter, може да намерите до описанието и му рича гледахте. Бай-бай!